Dobra. A nie sprzeciwy ze złożem. Ale to się jakiś skład nie niż tu to raz. No bo się naprawiam. Po co te pomysły? Znam, co tu wiem, to do tamto te plecio, kiedy się kupiło łako, nie mu znajdź ty. Aha. I do niego w jaką kracie i to i gadam po poletu mojej i firma, da. Там отивам аз. Как си? Не съм добре, ама си пих антибиотик и... Защо пак ти си добра? Ти мога да разбираш. Кое да му е хубавото? Сутринта става, не може да се наспа, крещи жена ми, някакви глупости, фърля обвинение. Сина ми е щял пък да ме оставя без пари, да ме фърля на улицата. Кое да ме е хубавото? И ти кое искаш да е хубаво? Кое е хубавото според те? Приятно, хубаво нещо. Виждаш ли да стая работа? Добре, аз точното искам да питам, като толкова пъти ти предлагам, дайте да отидем някъде за да искаме. Ами ти разбираш, че мене всичко ма боли, бе. Постоянно ма боли. Аз имам постоянни болки. Ами добре, като не искаш да се пине и като искаш да се риба, ще имаш болки. Аз отидах на Коско, намерих всичките неща, които трябва. Ами не ми говори какво си, нали ти ядах супата и пак ме боли всичко е. И рибешката ти ядах, и пилешката, и пак ме боли всичко. Не мислиш, че не ме боли? И сега кой е беше в момента? Нищо нямам. Не може да идеш по тръпа, не може да седиш. Я нахорих и малко тук имам едни, беше купил от преди едни такива чизи кризинки. Ето ядах малко и това е. Аз не съм гладен в момента, тъй че. Ти що ни му изчака да ти ги сложи неща да бяха направени? Защото исках да се махна колкото се може по-бързо. И да не ме виждам, да не ме чувам, но въобще да не мазвам. Това. Не да ми говориш срещу целия свят. Не да ми говориш, не да ми се правиш като ония студенти там в Харвард, дето бяха за терористите и убийците, после се оказаха, че нищо не са пропустили. Не да ми ги прекараш тез на мене. На мене такива не минават. Кога ще се там приема? Ми в петък сутринта. Чак в петък сутринта? Часа трябва да мина за ден и половина 1400 мили, бе. Ти колко мислиш и как мислиш да мина? Ти нямаш нищо какво да ядеш, как така ще ги мислиш? Ще си купувам на трак стоповете ми там има ресторанти, фастфудове. На трак стоповете да, продават пици. Те са с захар вече. И ми какво да направя? Да фърлям къчви, какво? Къчви да... Толкова писал, защо и изкочи? Аз ти казах защо. Защото не мога нито да те слуша, нито да гледам, нито он е другия. Как те да сидя там? Аз му кажа на човека, при всички случаи ми го взими той. Вика, да, ще го взема. Няма значение цената. За колко го взема? Че няма значение, какъв ти е проблема. Нали не си ти тая, която го правиш? Добре, за 50 цента ли го взели, както ми казвам? Ами не е за 50 цента, обаче натам отиваше работата. И колко е, за колко? Няма да ти кажа за колко. Да се пукнеш от любопитство, няма да ти кажа за колко.